Вие сте с хотспот от моя галерия Стара Загора, как се казваш? Ралица. И как се казваш? Мони. Мони? Казва се Мони, нали? Да. Мони, здрасти. Да. Мони, нещо ни е сърдита. Тя сестра ли ти е? Да. По-голяма, по-малка от теб? По-малка. Добре, кажи, кога ще поздравиш? Ами, искам да поздравя класа си. Солайзархан, първи град Казанлък. С песента Трифчоп.